никъде, никоя държава. Не ми се смей! Откраднаха водата сега и на софианца ли ще крадете вода? Не е ли срамно? Еди ще крадат, други ще е такова. Какво се смееш? Хайде последната копа! Последната копа! Дами и господа, това е последната копа! Наливаме бавно и прецизно. Zero waste! Нула разливане! Музиката.